Нека да направим едно студено изкушение перфектно за горещите дни. Добре дошли в Бариста Академията на Якобс. Днес ще ви покажа как да приготвите сладоледено кафе. Ще са необходими единствено френска преса, вода и кафе. Например, Якобс Бариста Edition Strong. Започваме с мляното кафе. Може да направите еспресото малко по-силно от обикновено. Сладоледът, който ще добави малко по-късно, леко ще го разводни. Поставете кафето във фризера за 12 часа. След като времето изтече, добавете охладеното кафе. А сега за сладката част. Необходим ви е ванилов сладолед и вашия любим сироп. Моят любим сироп е карамел. Първо поставете 3 топки ванилов сладолед в чаша. След това е време да добавим кафето. И накрая поръсваме обилно с любимия сироп. Консумирайте преди да започне да се топи. Сега е ваш ред. Ще се радвам да споделите своите собствени кафе специалитети, като използвате хаштаг Якобс Бариста Академи. Вижте и другите епизоди, в които има още много идеи за съставки, които да използвате за своите кафе специалитети, приготвени с Якобс Бариста Editions. До следващия път!